Уважаеми съграждани, честито Рождество Христово! Благословена новата 2011 година! Коледа и Нова година са празниците, които изпълват сърцата ни с доброта, милосърдие, щедрост и топлина. По стародавна традиция, това са дните, когато ние отново преоткриваме себе си и силата на вярата, надеждата и любовта. В годината, която изпращаме, всички ние отново се опитахме да намерим смисъла на успеха в името на една вдъхновяваща идея и цел – по-доброто бъдеще на Стара Загора. И се радвахме на всички успехи, защото бяха постигнати в трудни времена. Успехи, свързани с строителство и ремонти на пътища, улици, училища, детски градини, сгради на културни институти и други. Успехи в областите образование, култура и спорт. Успехи в икономическото развитие на Стара Загора, които я подреждат на едно от челните места сред българските общини. Уважаеми съграждани, Стара Загора е особено красива в тези празнични дни. Те са благодатни. Времето е време за добрини, за опрощаване, за милосърдие. Едно особено време в дългия годишен календар, когато всички ние, сякаш по общо съгласие, отваряме сърцата си и поглеждаме света с нови очи. Виждаме, че всеки ден ни е даден за радост, човещина и любов. Виждаме, че на света има много нуждаещи се хора, че даването не се измерва само с парични знаци. Рождество Христово идва да освети хората и техния път. Време, когато всеки забравя лошото, мъката изчезва от сърцата, злото се спотаява, за да даде път на добротата, изпълваща целия свят и даряваща щастие. Нека бъдем здрави, успешни и новата година да бъде плодородна и благодатна за всички ни. Нека заедно и единни с думи и дела покажем своята обич към Стара Загора, нашия красив, голям и светъл град. Пожелавам на всички вас здраве и благополучие. Нека новата 2011 година бъде по-успешна за всички нас, българите. Нашия народ е доказал през годините, че когато сме заедно, трудностите се преодоляват по-лесно. Нека бъдем добри и толерантни един към друг. Да преодолеем различията си и открием онова, което ни сплотява и обединява. Нека запазим чистотата на мислите си, да бъдем повече благородни и благодетелни. Весела Коледа и честита Нова година! Нека бъдем добри стопани и будни граждани на Стара Загора. Здраве, щастие и обич в къщите ви. Хубави празници и спорни делници.